Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto, намираща се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2, ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуален автомобил, а именно Шкода Октавия Скаут. Автомобилът е 2015 година производство, нов внос от Испания, на 182 000 км. Двигателят е двойка TDI, 185 конски сили, 4x4. Биксенови завиващи фарове с дневни LED светлини, Парктроник, алуминиеви джанти 17 цола, рейлинг, оригинален теглич, ето го отзад, штората си му е тук, резервна гума с целият набор инструменти за нейната смяна. Автомобилът е с два броя оригинални ключа, ето го и отзад, подлакътник и отпред с къп холдъри. Ето ви отпред, прибиране на огледалата с подгряване за зимата, мултифункционален волан, автопилот, автоматични фарове. Ето ги километрите, 189. Навигационна система, автоматична скоростна кутия DSG, старт-стоп система, къп холдъри, климатроник. Сега ще го запалим. Абсолютно всички екстри системи по автомобила работят. Така. Навигацията е с тъчскрин. И актуална карта за България. Също така има и CD Changer и хладилна жабка. Ами, това от нас. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставям в обявата. Желаем ви всичко добро!